Здравейте, приятели! Днес искам да реша пред вас миналото национално външно оценяване за 7 клас, което се е случило 2024 година. Каква е идеята на това видео? Идеята на това видео е да видим какви са основните неща, които се дават на НВО-то, къде може да има трудности и съответно как е добрият начин да решаваме задачите. Т.е. какви принципи да използваме, когато имаме да решаваме задачите. Аз не съм прегледал задачите предварително, тук може да съм видял някоя друга, което в някакъв смисъл е добре, защото ще покаже, мога да направя грешки, които и вие може да направите. И съответно вие може да се получите от моите грешки и да видим, после ще видим как да ги поправим. Така, първата част от НВО-то е с задачи с АБВ отговор, който трябва да заградиме. Това са от първата от 20-та задача. Значи много задачи с АБВ отговор, които трябва да заградиме. Не е добре да се загражда на просто е така, да заграждаме каквото има, защото и така имаме 25% успеваемост, т.е. реално ако заградим на слука, просто ако заградим на слука един от отговорите, накрая ще имаме 25%. Затова е хубаво да вложим някаква мисъл, за да увеличим този процент вероятност. Така, първата задача. Числената стойност на израза 2,5 плюс 0,75 по минус 4 трети е. Сега, това, което е хубаво да се направи, или 4 трети да се превърне в... Не, всъщност първото нещо, което ще направи, е да си припише израза, като махна скобите. Тоест, като махна скобите, става минус отпред и тук имаме 4 трети. 75 се дели на 3, защото 7 плюс 5 е 12. Тоест аз ще разделя това на 3, иначе, което си мисля да направя, е да превърна това в десетична дроб, но ще да си го усложня, а така е по-просто. Другия вариант е тези двете десетичните дроби да ги превърна в обикновени дроби, което за тази не знам дали ще ми върши работа, но тази ще ми помогне, защото сега ще видите 2,25 минус 0,75 е 3 четвърти и умножаваме по 4 трети, което значи, че това тук, този израз е 1. И това е равно на 2,25 минус 1, което значи 1,25. Имаме такъв отговор. Следващата задача, стойността на израза 5 минус 5 хикс за хикс равно на минус 1 пета е. Тук това, което трябва да направим, е стойността на този израз, да го заместиме при това хикс в този израз за хикс и да видим какъв е отговор. 5 минус 5 по минус 1 пета. Тук изглежда и тук искат да видят дали можем да се справим с положителни и отрицателни числа. За да махна скобите, този минус всъщност ще отиде отпред, ето тук, и този минус, което всъщност е умножение, минус по минус прави плюс, значи 5 плюс 5 по 1 пета. Това се съкращава и става 5 плюс 1, което е 6. Имаме такъв отговор. Изразът 2 минус 3 хикс на втора е тъждествено равен на израза, и тук трябва да видим на кой. Това е формула за съкратено умножение, учи се в 7 клас. Формулата е следната. А минус Б на втора е равно на А на квадрат минус 2 пъти АБ плюс Б на квадрат. И сега всъщност, ето това тук ми е А, а това тук ми е Б. Така че този израз е 2 на квадрат минус 2 пъти по 2 по 3 хикс плюс 3 хикс цялото на втора. И това е равно на 4 минус тук 2 по 2, 4 по 3, 12 хикс плюс 3 на втора, значи 3 на втора и хикс на втора. 9 хикс квадрат. Има ли такъв израз? Има. Ето тук отговор Б. Четвърта задача. Коренът на уравнението 2 минус хикс минус 3 в скоби е равно на минус хикс минус 5 е. Корен на уравнението означава решението на уравнението. Ние трябва да решим уравнението. Това е казано по малко по-сложен начин. Така, значи, за да намерим корен на уравнението, трябва да хванем този израз и да го опростим. Разкривам скобите. 2 минус хикс плюс 3. Минус пред скоби, значи минус хикс, а пък този минус става плюс. Е равно на минус 3 хикс минус 5. Всички хиксо искат да са от едната страна, всички числа от другата страна. Значи 3 хикс отива от тази страна и си сменя знак. Става минус хикс плюс 3 хикс е равно. Тук става минус 5. То тази тройка отива от другата страна и става минус 3. Тази двойка отива от другата страна и става минус 2. И се получава, че минус хикс минус, т.е. 3 хикс минус хикс е 2 хикс е равно на минус 5 минус 3 е минус 8 минус 2 е минус 10. Значи хикс е равно на минус 10 втори или е равно на минус 5. Има такъв отговор. Сега, не винаги не може да намерим и грешен отговор, който е тук, така че това си е ваша работа да си проверявате дали правилно сте разсъждавали. Най-малкото число, което е решение на неравенството е. Така, ние трябва да решим това неравенство и да видим кое е най-малкото число. Така, как се решава неравенство? Пак по същия начин, както преди малко, само че ще си го препиша, защото така не ми е удобно да го гледам все оттам. Така, сега, пак. 3 хикс отива от другата страна, 2 отива от другата страна. Значи 5 хикс минус 3 хикс по-голямо или равно на 16 минус 2. 5 минус 3, т.е. 5 ябълки минус 3 ябълки, това са 2 ябълки, по-голямо или равно на 16 минус 2 е 14. И хикс е по-голямо или равно на 14 втори, което пък означава, че хикс е по-голямо или равно на 7. И те ни питат, понеже ето така изглежда решението на това неравенство. Тук е 7. 7 се включва, затова е с прав ъгъл. Ако не се включваше, ще да е ето така, само че в случая се включва. Ето това е, тези са решението на нашето неравенство и те казват най-малкото цяло число. Най-малкото цяло число е именно 7. Цяло число и зад него няма нищо друго. Между другото, на изпита мисля, че трябва да сте с черна химикалка. Аз пиша с синя, за да по-отчетливо да се вижда решението.
Сборът от корените на уравнението 5 минус модул от х минус 4 равно на 1 е. И сега трябва да намерим корените на това уравнение. Преписвам си го. И имаме два случая. По принцип, ако имам модул от А равно на B, примерно, аз имам два случая за А. А или е по-голямо от 0, или А е по-малко от 0. Когато А е по-голямо от 0, модул от А е равно на А. А когато А е по-малко от 0, модул от А е равно на минус А. Същото нещо сега ще използваме тук. Първият случай е когато х минус 4 е по-голямо от 0. Тогава модул от х минус 4 е равно на х минус 4. Когато вътре стойността на израза вътре в модула е положително число, тогава модула се разкрива просто като махна вертикалните скобки, което сега означава, че ето това нещо, аз го замествам ето тук. И като го заместя, става следното. 5 минус, скоба си слагам, за да не объркам нещо, х минус 4, затваряме скобата, е равно на 1, което значи, че 5 минус х плюс 4 е равно на 1. Този път ще пратя хикса от другата страна, защото искам той да стане положително, да му се махне отрицателния знак отпред, а пък единичката ще я пратя от тази страна. И тогава това ще се получи, че 5 плюс 4 минус 1 е равно на хикс, което значи, че 5 плюс 4 е 9, минус 1, 8 е равно на хикс. Или хикс 1 е равно на 8. Това е първият случай. Това не забравяме, че ние имаме два случая и те, според мен, тук, ако някой не внимава и ето каже, намерих 8 и тук е 8, значи това е вярното, обаче те питат за нещо друго. Те питат за сборът от корените на уравнението. Така че ние трябва да намерим двата корена, двете решения на уравнението и да ги съберем. Така че имаме втори случай, когато х минус 4 е по-малко от 0, тогава модул от х минус 4 е равно на минус скоба х минус 4. И сега трябва да заместя това нещо, трябва да го заместя тук. След заместването се получава, че 5 минус х минус 4, затваряме скобата, е равно на 1. Тук ще продължа. По принцип не се пише върху този лист, пише се върху черновата и тук даже на този лист дори не нанасяте верните отговори, а ги нанасяте в, как се казваше, имаше лист с отговори. Така. Тук трябва да разкрия скобите, като просто те два минуса. То е една грешка, която чувам учениците да казват. Минус и минус прави плюс. Това е грешка. Защото минус и минус не прави плюс. Ако имаме минус 3, минус 5, това е минус и минус. Минус 3, минус 5 е минус 8. Това, което иска да кажат учениците и се объркват и после идва до грешно решение, е, че те искат да кажат, че минус по минус прави плюс. Ако е минус 3 по минус 5, тук вече имаме минус по минус и това нещо е равно на 3 по 5 без минус, което е равно на 15. Така че нямаме минус и минус прави плюс, имаме минус по минус прави плюс. И тук имаме минус по минус. Реално аз мога да разкрия тия скоби, просто като тези два минуса напиша си 5 плюс и сложа това, което е вътре в скобите. Хикс минус 4 е равно на 1. Хикса ще го оставя от тази страна този път. От този път ще пратя минус 4, което ще стане 4 и 5, което пък ще стане минус 5. Пращам ги от другата страна. И става хикс е равно на 1, минус 4 става плюс 4, 1 плюс 4, минус 5, което пък е равно на 0, значи хикс 2 е равно на 0. И сега трябва да ги събера, хикс 1 плюс хикс 2 е равно на 8 плюс 0, което пък е 8. И то пък вече се оказа, че все пак Г е отговора, защото като ги събереме, правят Г. Но ние трябва да минем през цялото това решение, за да можем да стигнем до отговора. Не можем бързо да го решим. Следващата задача е интересна, защото съм виждал как учениците се объркват. Това пак е същото нещо, което гледахме преди малко с формулите за съкратено умножение. Имаме а на квадрат плюс b, не, а плюс b цялото на квадрат е равно на а на квадрат минус 2 пъти аб плюс, тук трябва да е минус, плюс b на квадрат. Тоест, ако аз намеря израз, който е такъв, той е равен на а минус b на квадрат. И в случая имаме ли такова нещо? Ами имаме, защото имаме а на квадрат, тук имаме 2 по, това е а, не, това е а, да, беше му напише със зелено, това е все едно b на квадрат, а пък 2000 е все едно 2 пъти b. Така че тук е 2 пъти 2 по b, което означава, че този израз е все едно а минус b. А ми е 1012 минус b, което ми е 1000 на квадрат. И така се смята много по-лесно. Просто това е 12 на квадрат. И той има такъв отговор, дори няма нужда да го доизчислявам. Следваща задача. Колело е разделено на 8 еднакви сектора, във всеки от които е написана по една от следните думи. Успех, късмет и здраве. Колелото е завъртяно и след спирането на стрелката сочи точно един сектор. Каква е вероятността това да е сектор с думата успех? Ами за да разберем тази задача, трябва да си спомним, че вероятността на едно събитие това е равно на брой успешни случаи върху всички случаи. Всички случаи са 8. А успешни? Колко са успешни? 1, 2, 3. Да сме сигурни. Успех един път, успех втори път, успех трети път. Така че вероятност от успех е равна на 3 осми. Колкото са успешните върху всички случаи. Имаме такъв отговор и си го заграждаме.
Девета задача. За боядисване на 1 квадратен метър стена се използва 200 грама боя. Колко килограма боя е необходимо за боядисването на правоъгълна стена с размери 5 метра и 6 метра? Значи, трябва да разберем тази правоъгълна стена. Каква е площта? Площта е равна на 6 по 5. Ширина по дължина, което е равна на 30 квадратни метра. За 1 квадратен метър са нужни 200 грама боя, значи за 30 квадратни метра ще бъдат нужни 30 пъти по 200 грама боя. Така, количество боя е равно на площ умножено по боя за 1 квадратен метър. Така, количество боя е равно на 30 по 200 грама. Как се пишат 200 грама? 200 грама се пишат 0,200 или 0,2. Колко е 30 по 0,2? Ето тук горе ще си го сметна. 2 по 0 е 0, 2 по 3 е 6. И това, което трябва да се сетиме, че когато имаме един знак, една цифра след десетичната запетая, трябва в резултата да имаме една цифра след десетичната запетая. Слагаме десетичната запетая тук и отговорът е 6 кг. Малко геометрични задачи. При пресичането на две прави, мярката на един от получените ъгли е равна на сборът от мерките на двата му съседни ъгли. Мярката на по-големият от ъглите е. И сега, така прочетено, може да се случи объркващо и затова ние почваме да четеме стъпка по стъпка. Така, при пресичане на две прави, значи ето ни двете прави пресечени. Това го разбрахме. Мярката на един от получените ъгли. Единият ъгъл е равен на сбор на другите два. Или този е равен на този плюс този, или този е равен на този плюс този. Ами, предполагам, че големият е равен на този плюс този, защото малкият няма как да стане. И питат колко е мярката на този ъгъл. Ами аз тук ще си въведе тези двата ъгъла, се наричат връхни и тези два ъгъла, необикновено, те има правило, че те са равни. Това значи, че този ъгъл, ако тези са хикс, този е 2 пъти хикс. И сега, тези два ъгъла се наричат съседни. Едни съседни ъгли, сборът им е 180 градуса, което значи 2 хикс плюс хикс е равно на 180 и 3 пъти хикс е равно на 180, хикс е равно на 180 делено на 3 и хикс е равно на 60. Имаме такъв отговор, но това не е решението на задачата. Те ни питат за този ъгъл колко е, а не ни питат за този. И ето тук човек може да се обърка. Трябва да смята нещо, намира верен отговор, не осмисля добре задачата и бърка. Така, нас ни трябва колко е 2х, което е 2 по 60, равно на 120 градуса. Значи, верният отговор е 120 градуса. Не бързите, просто че сте намерили нещо правилно, като число, да казвате, това е верният отговор. 11 задача. На чертежа триъгълник АОЦ и триъгълник ОПД са построени върху обща права АБ, така че ъгъл CAO е равен на ъгъл DOB. Значи тези два ъгъла са равни. И ъгъл DBO е равен на ъгъл COD. По данните от чертежа, дължината на отсечката АБ е. Сега, тук каква е уловката? Да видим. Най-вероятно тези два триъгълника са еднакви, но ние трябва да го докажем. Ако са еднакви, какви са вариантите? Нямаме три страни. Така че не можем да кажем, че са равни по три страни. Затова, изглежда, ако са еднакви двата триъгълника, тази тук страна ще бъде 5 см, а тази ще бъде 7. Но ние трябва да го докажем. Как да го докажем? Един вариант е да имаме две страни и ъгъл между тях, което го нямаме. Но, да, и тук имаме две страни, но ъгълът не е между тях. Трябва да видим сега този ъгъл колко е тук. Как да разберем? Ами вижте сега. Тук този ъгъл е външен за този триъгълник. Този ъгъл е външен, означава, че той е равен на този ъгъл плюс този ъгъл. Значи, ъгъл COB външен. Той е равен, ако този е алфа, този е гама, той е равен на алфа плюс гама. Но той е равен също на алфа плюс бета. Но ъгъл COB е равен на алфа плюс бета, следователно гама е равно на бета. Значи ето този ъгъл и този ъгъл са еднакви. Това какво ни помага? Този ъгъл и този ъгъл са еднакви. Този ъгъл и този ъгъл са еднакви, но ние не знаем тази страна. Така, щом тези два ъгъла са еднакви и тези два ъгъла са еднакви, значи и тези два ъгъла също са еднакви. Имаме, само че кои два ъгъла са еднакви? Нещо не мога да намеря начин да докажа, че тези два триъгълника са еднакви и не се сещам какво друго може да се направи, за да се намерят. За да докажа, че тази е 5 и тази е 7, аз трябва да докажа, че тези два триъгълника са еднакви. Ето за пример, къде може да се затрудни човек.
Дадох малко на пауза видеото заради сценичната треска. Нещо се притесних и нямах възможността така да си фокусирам ума да видя задачата, но сега видях и тя не е толкова трудна. Втория принцип за еднаквост на триъгълниците гласи, че ние имаме нужда от страна и два прилежащи ъгъла. Имаме една страна и два прилежащи ъгъла, значи коя е страната, която е еднаква и двата триъгълника? Тази, която е 8 см. До страната, която е 8 см, този ъгъл е равен на този ъгъл. Това видяхме. Не първо ще кажем за този, че гама е равно на бета, значи този ъгъл е равен на този ъгъл, а този е равен на този, защото той е 180 минус тези двата, които са равни. 180 минус тези двата, така че тези два ъгъла са равни. Имаме страна, имаме два прилежащи ъгъла, които са съответно равни в един и другия триъгълник. Тези два триъгълника са равни. Това означава, че техните елементи са равни. След като ние открихме, че тези два триъгълника са равни, можем да отсъдим, че тук има 5 см страна, а пък тук има 7 см страна. 7 и 5 прави 12. В ромба ABCD, това е 12-та задача, ъгъл BAD е 52 градуса. А AL е ъгълополовящата на ъгъл BAC. Значи, това е ъгълополовящ, аз ще си отбележа, обичам да си ги отбелязвам такива неща. Мярката на ALB, ето това тук, се търси колко е това. Как ще разберем каква е мярката на този ъгъл? Ако това е ромб, диагоналът на ромбът е ъгълополовящ. Това означава, че ето този ъгъл и този ъгъл са равни. И те са равни на 52 делено на 2, което прави 26 градуса. Значи този е 26 градуса и този е 26 градуса. За този целия говорим. Този целия е разделен на 2 и тази част тук, само тази част е 13 градуса, защото е делено на 2. 13 градуса. И те ни питат колко е тази част. Добре, ако това е 13 и ако знаем тази, която много лесно може да научим, тя е 180 минус този ъгъл. Двата, как да го кажа, не се сещам как се наименуваха тези два ъгъл, но този ъгъл и този ъгъл, сборът им е 180 градуса. Значи този е 180 минус 52. Това прави 10 минус 2 е 8, 7 минус 5 е 2 и 1. 128 градуса. Значи хикс е равно на 128 градуса минус... Хикс е равно на 180 минус 180 минус... Така, 180 минус 128 минус 13. И колко е 180 минус 128 минус 13? Едно по-едно ги смятам. 180 минус 128. Хикс е равно на 10 минус 8 е 2. Да, това е 52. 52 градуса минус 13 градуса. Хикс е равно на 12 минус 3 е 9. 4 минус 1 е 3. 39 градуса. В равнобедрен триъгълник ABC, AC е равно на BC, ъгълът между бедрата е 20 градуса. Добре, че не дали чертеж, защото някой може да се обърка какво значи ъгъл между бедрата. Този тук не се казва ъгъл между бедрата, този е ъгълът при основата. Ъгълът между бедрата, защото това е едното бедро, това е другото бедро и това е 20 градуса. Симетралата на бедрото AC пресича BC в точка F. Мерките на ъглите на триъгълник ABF са. Така, какво е симетрала? Симетрала е нещо, което разделя една отсечка, първо на две равни части и второ, тя е перпендикулярна на дадената отсечка. Освен това, едно свойство на симетралата е, че тя много така обича да образува едни равностранни триъгълници. Всяка точка от симетралата е равно отдалечена от двата края, което значи, че точка F е равно отдалечена от C и от A. Това означава, че тук тези две страни са равни. Това е просто от свойствата на симетралата. Те ни питат за триъгълник ABF. Какви са градусите на този триъгълник? Ами първо да видим какви са градусите на B или на ъгъл бета. На ъгъл бета градусите са, така че тук също е ъгъл бета, което значи, че два пъти бета е равно на 180 минус 20 градуса. Тоест 2 пъти бета е равно на 160 градуса, т.е. бета е равно на 80 градуса. Възможно ли е? Ако тези двата са по 80, да, възможно е. Бета е равно на 60 градуса. Така, колко е ето този ъгъл тук при буквата F? Първо, да видим, че този, тук при буквата А, той е ъгъл бета минус 20 градуса, защото това ще е 20 градуса и триъгълникът AFC е равнобедрен, значи и това тук е 20 градуса. Този ъгъл тук е ъгъл бета минус 20 градуса. Значи ъгъл FAB е равен на бета минус 20 градуса и ъгъл FAB е равен на 80 минус 20 е равно на 60 градуса. Значи единият ъгъл е 80 градуса, другият е 60 градуса. И остава да видим колко е последния, а и последният ъгъл AFB е равен на 180 минус 60 минус 80. Това е равно на, това минус това е 100, е на 100 минус 40 е равно на, 100 минус 60. Ето си мисля за отговора, а не си мисля за текущата стъпка и това е грешка понякога, която се справят учениците. 100 минус 60 е 40 градуса. Има ли отговор с 60, 80 и 40 градуса? Има. Тук това, което беше важно, е, че използваме симетралата и нейните свойства. Една симетрала много обича да образува едни равномерни триъгълници, които ни помагат всъщност, защото или равни ъгли имаме някъде, ъглите при основата на равномерния триъгълник са равни, или имаме равни отсечки, които в случая не сме ги използвали толкова, че са равни отсечките, използвахме ъглите.
В триъгълник ABC върху страната AB е взета точка F, така че AC е равно на CF е равно на BF. По данните от чертежа, мярката на ъгъл ACB е. Мярката на ъгъл ACB е. Значи, ето тук цялото е въпрос. Добре, какво може да направим тук? Първо, че имаме равнобедрен триъгълник, което значи, че този ъгъл е също хикс плюс 25 градуса. Този триъгълник също е равнобедрен, CFB, което значи, че тук имаме хикс. И сега, този ъгъл, който не търсиме, е хикс плюс този ъгъл тук малкия, ето този, а пък този ъгъл е 180 минус това, минус това. Значи този ъгъл тук е 180 минус хикс плюс 25 плюс хикс плюс 25 и това е равно на 180 минус 2 пъти хикс минус 50. Това е равно на 130 минус 2 пъти хикс. Значи този ъгъл тук е 130 минус 2 пъти хикс. И сега как ще намерим хикс и съответно после да намерим мярката на този ъгъл? Ами целият триъгълник, разглеждаме целият триъгълник ABC и този ъгъл плюс този ъгъл плюс този ъгъл трябва да са равни на 180, което означава, че хикс плюс 25 градуса плюс хикс плюс, и сега този ъгъл тук трябва да внимаваме, защото той е хикс плюс 130 минус 2 хикс. Хикс плюс 130 минус 2 хикс. И това е равно на колко хиксове имаме? Тези хиксове се унищожават, остава само един хикс. А не, ще напиша, че 180, тук ще му напиша. 180 градуса е равно на това. И сега хикс и имаме 130 плюс 25, което е 155. Хикс плюс 155. И съответно хикс е равно на 180 минус 155, което се получава, мисля, че 25. 10 минус 5 е 5. 8 е вече 7. 7 минус 5 е 2. И единичките, значи 25 градуса е хикс. А ние търсиме е това цялото нещо. Значи ъгъл С е равен на хикс плюс 130 минус 2 хикс. И тук трябва да заместим това 25, за да видим колко е ъгъл С. Ъгъл С е равно на 25 плюс 130 минус 2 по 25. Ъгъл С е равно на 25 плюс 130 е 155 минус 50. И ъгъл С излезе, че е равен на 105 градуса. И ако сме смятали вярно и последователно, това е правилният отговор. Аз по-бързо сега ги заграждам, защото вярвам, че съм смятал правилно. Вие по време на теста си отделяте време за проверка. Дали вашият начин на смятане е верен. Което и да рече, че ако така ги пишете нещата, както аз ги пиша тук, няма да ви се получат нещата. Трябва да се пише на отделен лист, подредено, а не по този начин. Което значи, че следващата задача ще си напише на отделен лист, подредено. Така, в триъгълник ABC, ъгъл ABC е 40 градуса и ъгъл BAC, отношението на ъглите BAC и ACB е 3 към 4. Вярното неравенство за трикън триъгълника е. Сега, тук има едно правило, че срещу по-големия ъгъл лежи по-голяма страна. Това, което на нас ни трябва да разберем, е каква е мярката на всеки от ъглите и по този начин ще разберем срещу кой от ъглите е най-голямата страна. Тя ще е най-отзад в неравенството, ето тук тази е най-голямата страна, тази е средната страна, тази е най-малката страна. Когато имаме ето такова отношение, 3 към 4, ние си въвеждаме си неизвестно. Така, това си укращаваме алфа, това си укращаваме гама, както са си по принцип и казваме така, че алфа към гама е равно на 3 към 4, тогава алфа е равно на 3 хикс, а гама е равно на 4 хикс. И какво ни помага това? Ни помага ни, че алфа плюс гама плюс бета е равно на 180 градуса, което значи, че като заместиме 3 хикс плюс 4 хикс плюс 40 е равно на 180 градуса. 40 го пращаме нататък, 3 хикс плюс 4 хикс е равно на 40, като дойде тук става отрицателно, 180 минус 40 е 140. 7 хикс е равно на 140 градуса, хикс е равно на 140 делено на 7, хикс е равно на 20 градуса. Алфа е равно на 3 пъти хикс е равно на 3 по 20 е равно на 60 градуса. Гама е равно на 4 пъти хикс, което е 4 по 20 е равно на 80 градуса. Мерките са, че най-големия ъгъл е гама, значи АБ е най-голямата страна. Следващия по големина ъгъл е алфа, което значи, че BC е следващата по големина страна. И най-малкият ъгъл е бета, което значи, че AC е най-малката страна. AC е по-малко от BC, е по-малко от AB. Това е правилният отговор. 16-та задача. Ива купила хикс на брой бели балона и 3 пъти повече сини. Един балон струва 1,50 лева. Общата стойност на покупката, изразена чрез хикс, е. Сега, този вид задачи е хубаво си ги записваме стъпка по стъпка. Първо си записваме какво ни е дадено. Не гледаме условието и да се опитваме по условието да решаваме задачата, а си хващаме условието и си го оформяме по математически начин. Казва, че белите балони са хикс на брой. Значи пишеме бели е равно на хикс. Сините са 3 пъти повече от белите, значи те са 3 хикс. Цена на балон е равно на 1,50 лева. И обща сума е равно на въпрос. Така, искат обща сума да е изразена чрез хикс. Тоест ние нямаме достатъчно информация, за да видим хикса колко е, но можем да направим взаимовръзка по такъв начин да решението да бъде изразено чрез хикс. Така, колко е общата сума? И общата сума е сега това е част от решението. Обща сума трябва да си съставим уравнение. Общата сума е равно на белите балони плюс сините балони, умножени по цената на балон. Или обща сума е равно
на белите, които са хикс, плюс сините, които са 3 пъти хикс, по 1,5. 1,50 е 1,5. Което значи, че общата сума е равно на 4 пъти хикс по 1,5. Колко е 4 по 1,5? Ами това е 6. Хайде да видим дали е така. 4 по 1,5. 5 по 4, 20. 1 по 4, 4. Хоп. Нулата, събираме нулата си е 0, 2 и 4 е 6. Колко знака има вдясно на запетайката? 1. Значи тук трябва да имаме един знак. Ето не знака, колко цифри. Колко цифри имаме след десетичната запетайка? Имаме една. Значи тук трябва да сложим запетайката. Това е 6. 6 хикс. Значи отговор Г.